Здравейте, ще ви покажем как работи устройството за пелетна камина, UPS за пелетна камина PS400. Печката е студена. Включваме печката към изходния кабел на UPS. Ще ви демонстрираме най-тежкия режим, който е запалване на печката. Пускаме устройството. Устройството се тества. Така, печката светна. Запускаме пелетната камина. Пелетната камина е бърнет с въздушна риза. Максимална електрическа мощност около 360 вата. След като продуха, ще пусне нагревателя за пелетите, за запалването на пелетите. Ето нагревателя се включи, мощността скочи на 75%, което означава приблизително около 300 вата. Устройството е с максимална мощност 400-450 вата. Входното напрежение е 0 волта, защото входа на UPS е изключен от контактната мрежа. Нагревателя на печката се включи. След малко ще тръгне и шнека, който подава пелетите. Печката е в режим на запалване. Ето шнека тръгна. Сега просто трябва да изчакаме. Акумулатор е 60 ампер-часов, стандартен автомобилен акумулатор, който не е нов. Изходно напрежение 220 волта, състояние на батерията 100% зареден, мощността е около 300 вата, 75% от номинала от максималната мощност, която може да даде устройството PS400. Изходът е синусоидален, така че би трябвало всичко да е както трябва. На всеки 40 секунди, когато работи в режим на инвертор, устройството издава звуков сигнал за сигнализира на потребителя, че е в авариен режим. Тоест, на входа на устройството не е подадено мрежово напрежение. Запалването на печката е между 3 и 5 минути при този модел. Нагревателя е около 300 вата. Просто трябва да бъде.
Вентилатора на устройството е двустепенен. При загряване на устройството се включва и втората степен и когато се охлади, остава на първа степен само в режим на инвертор, т.е. когато няма входно напрежение. Когато дойде входното напрежение и почне да зарежда акумулатора, тогава вентилатора се включва в зависимост от това колко е загряло устройството. Ето, устройството работи в режим на инвертор. Входният захранващ кабел, мрежовия е изключен. Входно напрежение 0 волта. Това е захранващия кабел на печката, който е включен към UPS, към изхода на UPS. Скоро ще запали вече печката. UPS работи стабилно. Ето го и пламъка. След малко трябва да включи вентилатора на пелетната камина. След като електрониката установи запалване на пелетната камина, ще освободи нагревателя, ще изключи нагревателя. До тогава продължава устройството да е натоварено на 75%. Понеже датчика е температурен при този модел, не е светлинен, ще му трябва малко време за да загрее и да го изключи. Това е продукването на печката. Да, вече падна товарата. Ето нагревателя изключи и натоварването падна на 10%, което е приблизително около 40-50 вата. Ето нагревателя вече не свети. Остава само през някакъв интервал се включва шнека. Но камината не е запалила, докато свети индикатора запалване на устройството. Така, след като е запалила камината, което е най-тежкият режим за този вид устройство, ще
Ще го включим в мрежовото напрежение. Устройството издава няколко предупредителни сигнала, че опознава мрежата и преминава на входно напрежение. Както виждате, работата на камината е безпроблемна. Сега ще го изключа. Изписва 230 волта. Да, изписва 230 волта входно напрежение и изходното напрежение. Почва да зарежда батерията. Следва входното напрежение и батерията започва да се зарежда. При около 300 вата запалване консумацията на акумулатора е приблизително 30 ампера. Около 10 минути работи нагревателя. Зарядният ток на устройството при този модел е около 5 ампера. Така че ще му трябва може би около час и нещо, за да се възстанови на 100%. Така, изключваме го от мрежата. Устройството сигнализира. Камината продължава да работи. На индикатора входно напрежение 0 волта. Изходно напрежение 220 волта. Товара е 10%. При този модел вентилатора на турбината на изходните газове е около 30 на вата, шнека е около 30-40 вата и вентилатора за раздухване, понеже е с водна риза, има допълнителен вентилатор, то още не се е включил. Въздушна риза. Тази камина е с въздушна риза. Пак ще включа устройство в мрежата. Привключва се индикатора. Оранжев светодиод индикира, че устройството работи на 230 волта входно напрежение. При дефект на устройството, по някаква причина, светва индикатора Error. И изписва, на дисплея изписва какъв е проблема на устройството. Дали е слаб акумулатора, дали е претоварен. Устройството има защита от претоварване, има защита от късосъединение, електронна защита от късосъединение, плюс механична защита от късосъединение с топяема жичка и на входното е с термозащита. Ето сега се включи и турбината, която издухва въздуха от въздушната риза. Товара е около 25%, значи двете турбини плюс шнека са приблизително около 100 на вата. 25% от мощността на устройството. Изключвам го от тока. Вентилатора на пелетната камина не променя оборотите си, защото изхода на UPS е синусоидален. Скоростта на превключване е приблизително 15 милисекунди. Видяхте как работи устройството PS400 UPS за пелетни камини, циркулационни помпи. Предвид синусоидалния изход става за резервиране на видеокамери, на компютри, малки сървъри с мощност под 400 W.